за наволяване значи ние само за успевали за изнес лотове, добили преките една кога е първи шути картон на ово меч добио Джон Грин. Он не е бил меч футболерима, кой има пред суспензия за нарви меч. Сон, Ку и Ки са три играча, това е носи шути картон из меча против репрезентация Русия. Ово, което ще успевали да освоя бързо лопо.